Политиците чухте ли ги как ги приемате? Че не искат сега да излезе как с еврото всичко поскъпвало, затова вдигат на публичния сектор заплатите. Не знам някакъв друг аргумент дали чухте. Тук трябва да сме честни, приемането на еврото само по себе си е голям стимул за инвестиции. Очевиден сигнал, че средата тук е добра, че ще има поне средносрочна политическа стабилност, кредитният рейтинг ще се дигне директно, така че това е големия стимул за инвестиции. Въпросът е, че покрай еврото не трябва да изостане всичко останали реформи, които говорим вече последния половин час. Реформата на администрацията, парите в здравето, подобряването на качеството. Колеги казаха, че може да сме единствената държава влязла в еврото, която да не усети ползите. В икономиката ползите никога не са от утре. Сега, извинявайте, но да се ползва еврото като едно оправдание и това, което се прави с този бюджет, просто е много удобно. В случая еврото няма нищо общо за работа, с която ние не сме си свършили. Отказваме да свършим и в момента се действа от позицията на силата. Ще направим това, защото можем, имаме мнозинство, ще си го изгласуваме. Вие каквото си искайте, си коментирайте и си правете някакви обструкции. Не се прави така. Това няма как да ни доведе до по-високи доходи, до повече инвестиции. Обещанията от до година ще е по-различно. Ще развържем минимална и средна. Защо трябва да им се вярва? Защо? Няма да ви задържат. Защо трябва да им се вярва на тези обещания? Ние вярваме на действия. Действията, които виждаме последните няколко години, са в посока на един политически популизъм и политиците по-скоро мислят за себе си, отколкото за който и да било. За хората не мислят ли? Не мислят. Нека да го направим в една реална картинка. Господин Иванов. Една финална картинка. В България ситуацията е следната. Ако вие имате 100 лева, от които 40 лева са ви на заем, и искате да влезете в магазина, за да си купите необходимите за вас неща, никой не планира да похарчи 110 лева. А ние на държавно ниво правим това. Лихвата скача, нали ще работим, за да плащаме и все по-скъпи лихви? Да. Говоря за външния дълг. Да се надяваме, че няма да скочи. Като дял от БВП расте, разбира се. Дял от БВП. Подарява реформа за до година, ви лъжа най-вероятно. В момента държавата се опитва да преразпредели 46% от брутния вътрешен продукт, а за да нямаме дефицити да нараста дълга, трябва да сме под 40%. Това за година не става. Ако гледаме траекторията, която се заложила Румъния, която има фискалните проблеми, които ние така сме се заложили в момента днес, най-вероятно ще отнеме 5-6 години за да направи същата тази реформа. Тоест, това са две цели правителства. Ако някой ви казва, че 27 година ще е друго, директно ви лъже. Това трябва да е ясно. Вие ли казвахте, че в момента България е като Румъния преди 3 години? От 2019 година, но да, т.е. ние просто виждаме на север това, което ни е заложено като в бюджета днес. Добре, благодарим ви, с това завършваме. Мисля, че този разговор отново беше предупреждение към управляващите. Не знам дали чувате или не.